Здравейте хора, най-накрая се завърна. Нямате си на представа. 5 или 4 май YouTube канал вече. На другите ми ги стрига, защото и TikTok ще, и YouTube, и Google ще да ми се триеше. Но да, какво става, пичове? Името ми е Ангел. Много стари ютубър. Моля ви се, искам да се абонирате за този YouTube канал. Защото искам да се опитам да направя 20... Няма още да си показвам лицето. За малко да ми види... Малко па да ми видите лицето. Още малко, като дигна поне 10 абоната, да ви кажа, ще правя стрим с, може би. Защото забравих как се прави стрим. Моля ви се, пишете долу в коментарите как се прави стрим. Забравих как се прави стрим. И сега English. Hello guys, my name is Angel. I have 4 YouTube you know. And now can you please make to 10 subscribers? I'm gonna make stream. I forgot how to make stream. Please write to the download to the comments how you can make a stream because I forgot. На 3, 2, 1, ще си показвам лицето вече. Какво става, пичове? Забравихте ли ме? Ето пак се завръщам вече най-накрая. Завръщам се. Моля ви се, абонирайте за този канал. Много ви се моля. Искам да направим 10 абоната и за да мога да направя стрим. И трябва да пишете долу в коментарите на това клипче как се прави стрим, че забравих. Моля ви се, пишете долу в коментарите как се прави стрим, че забравих. Моля ви се, много ви се моля. Искам да направим 10 абоната. Ще съм щастлив поне до 5. Но трябва да ми 10, моля ви се.